всички! Днес ще направим една подръбна на тема какво ни предават висшите сили. Ще започна да видя в какви енергии се намирате. Намирате се в енергиите на Judgment. Това са енергии, в които, независимо че се намирате в някакво такова дълбоко страдание, обнуление, поредното прераждане, така да се нарече, вие се намирате в енергиите на себеразкритие, на големи дълбочини, на големи творчески върхове, постижения. Нещо, което е изключително ценно в очите на висшите сили. Намирате се в енергиите на едно относително спокойствие в семейна среда, ваши близки родственици, най-скъпите и доверени хора, защитени от висшите сили. Не допускате до вашите начинания никого. Намирате се в енергиите на избора. Нови начинания, да речем, и енергийно напълване, възстановяването на здравето, да речем, избори на нова работна позиция, избора на нови отношения и така нататък. Ще конкретизирам. Конкретно вие се намирате в разкритието на един такъв канал на творчеството, при което стигате до големи дълбочини на вашите емоционални преживявания в душата. И седмица жезли, имате защита на вашите начинания, дава ви се карт бланш да ги развиете, както и да работите в тази сфера. Открити са ви пътищата. Какво ми предават висшите сили за вас? Намират ви в енергиите на Иерофант, човека лидер, човек, който умее да води, човек, който е готов със своя пример, своя опит, своите трансформации, нелеки, жестоки, неприемливи, дори едва поносими за най-силните хора. Страдания сте преминали. Намирате се в енергиите на крал на мечовете. Много силна карта, която показва, че вие сте готова да отстоите своите идеи, начинания. Да не допуснете никой да бъде паразит на това, което правите, да ви използва, да има достъп до вашите енергии, до вашите пари. Показва ми тройка пентакли, тържество, веселие, вдъхновение на физическия свят. Вероятно с това, което правите. Сега ще видим. Вие сте като асо на жезлите. Тоест харизматичен човек, който умее да увлече след себе си много хора, да им покаже едно от измеренията на душата си и да ги подкани, че те също имат такъв шанс в този живот. Двойка мечове. Вие се намирате в закрита сте от някакви ситуации, от хора, от обстоятелства, но в същото време емоционално празнувате. Намерили сте някакво ключе към вътрешния си свят, към сърцето си и душата си, която материализирате в някакъв вид дейност, изкуство, идея. Четворка купи показва емоционална нестабилност, някаква степен, причинена от Тоест във вашите енергии се вгражда и се разкрива нова енергия на творчеството, на императрицата, жената, която съзидава, твори, която е изградила някакъв нов проект. Виждат ви в енергията също така на успешния човек на колесницата, разкриване през целия свят, може би говори за работа в интернет, признание, успех, нещо заслужено, за което сте работили толкова време. Пети за жезли показва и нелеката ви позиция да отстоявате с борба това, което правите. Остра борба с конкуренцията. Десятка жезли показва едно изпълване с емоции, с страст, с процъфтяване, с изобилие на това, което творите. Четворка мечове показва една хладна отстраненост, т.е. вашите мисли са насочени към това, което правите. Не ви интересуват други странични хора, които са прикачени на вашия ментал. Намирате се дори в енергиите на отчелник, може да прекарате повече време сами, да търсите вътре в душата си много отговори на битието или на съществуването, както и крал жезли
вие показвате на света това свое умение, това свое качество, това, което вие правите от сърце и душа. А също към вас се приближава крал на купите. Човек емоционален, може да е водната стихия, да е свързан също с някакъв тип изкуство, някаква дейност свързана с емоциите, който желае изграждането на повече го намира в енергиите на победителя. Този човек за момента се намира в някаква стагнация, в някаква изолация, в някаква депресия, в някакво отчуждение, някакво изолирано състояние към света. Но също така шестица мечове показва, че вие сте отсекли от вас тая енергия, колкото и трудно да ви е било. И в момента се намирате в енергиите на обновлението, започване от начало. Като костело ви е една криза, загуба в материален план, разрушения, стагнации, преживявания. В момента се намирате в енергиите на императора. Спрямо този крал на купите. А също така може да се приеме, че вие се намирате в енергиите на емоционалното изпълване след тези опустошителни действия върху вас и се намирате вие в енергиите на дявола. Вие ръководите положението. Вие се явявате законодател в отношенията с този човек. На него той всъщност ви е привързал, а се оказало, че е емоционално зависим от вас и не може да се отърве. Това е някакъв паш на купите човек романтик, който не умее да заработва пари, който се надява да живее на чужд гръб и за чужда сметка, както и страшно завижда на вашия материален достатък, на вашите финансови умения, за това, че сте емоционален, чувствен човек, изпълнен вътре с много енергия, женствена, тип майка, загрижена, обгрижваща, умее да обича, да възпитава деца, да се грижи за дома, да умножава пари, да се грижи за домашния уют във всички ракурси и ви намира вас, че се намирате в енергиите на кралица Пентакли. Вие сте му раздали справедливост на този човек, показали сте неговата дълбочина, научили сте го какво е чистота на намеренията към жена като вас и се намирате в момента в едни такива енергии на стабилност, емоционална подкрепа и защита от вашето семейство. Също така, вие сте затворили този цикъл с този неприятен човек, както и се намирате в енергиите на паш мечовете. Тоест, за вас това е било някакъв опит ментален, за по-добро разпознаване в психологически план на манипулаторите, на хората без отговорност в дадени отношения, от хора, които са тип паразити, лентяи, хора, все едно, че са куфар без дръжка, които да се носят, но нищо не става от тях, както и сте показали стойността на семейните отношения, че те се градят между двама силни партньори, които носят върху себе си всеки един върху раменете си отговорността, за да има връзка семейство и дом. В момента се намирате в енергиите на девятка пентакли, на изпълване на физическия свят с енергиите на изобилието и отстоявате тези свои права. Като съвет, винаги да отстоявате своя ресурс, да не се обезценявате в очите на другите, да имате истински партньорства и то по справедливост с достойни хора. И двойка пентакли показва, че пред вас се разкриват още пътища за финансова стабилност, заработване на пари и процъфтяване на вашите начинания.